днешно време жителите на Ботевград твърдят, че познават своето родно място, но те грешат, защото те познават само външния облик, лустрото на града, а не и душата му, неговата история. Ботевград е разположен в средата на едноименната котловина, която местните хора наричат жлеба или коритото. Надморската височина на града е 350 метра. Той отстои на 60 км от София, 50 км от Враца и на 30 км от Етрополе. Първите сведения за съществуването на Ботевград като селище датират още от края на 13 век, от времето на Второто българско царство. Тогава то било разположено по склоновете на Стара планина, ограждаща котловината от юг. Носи името Зелин, идващ от буйната зеленина, която е характерна за местността. По-късно населението се преселва по поречието на река Стара река, защото тук условията за живот били по-добри. Новото селище е било наречено Самунджиево заради вкусните самуни хляб, които приготвили местните жители. През 1866 година Самунджиево е обявено за град по нареждане на русенския валия Митхат Паша, когато бил преместен пътят от Русе за София от Етрополския проход при Сарабахонак. Новото селище получило името Орхание на името на султан Орхан, покорител на Балканите. Откриването на паметника е отбелязано с 11 бомбени салюта. То трябвало да охранява и улеснява пътниците по новия път на това важно географско място, където се кръстосват пътищата от София за Плевен, Русе и Варна, със стария път от Видин, Враца, Мездра, Етрополе, Златица, Пловдив. Постепенно Орхание става търговско-занаятчийски център, като успоредно с това се развиват земеделието и скотовъдството. През 1867 година майстор Вуно Марков от село Врачеш по поръчка на Митхат Паша построява часовниковата кула, която и днес величествено се издига в центъра на града и е един от 100 национални туристически обекта на България. Освободеният на 29 ноември 1877 година град Орхание се оказва в изключително тежко положение, тъй като по време на войната градът е опустошен и разбит. Първите стъпки за възстановяване на града започват с назначаването на първия кмет на града след освобождението. Стоян Брънчов, полуграмотен, но ползваше с огромно уважение на своите съграждани. През 1930 година черепите на 10 ботеви четници, чието глави, откупени от турците и погребани от жителите на село Скравена, на 3 юни 1876 година са изровени и положени в стъклена витрина в църквата на селото. Това дава основание да се даде предложение градът да бъде преименуван на Ботевград, което става на 1 декември 1934 година. На 2 юни 1939 година е открит бюст-паметник на патрона на града Христо Ботев. Откриването на паметника е отбелязано с 11 бомбени салюта. Сигурна съм, че голяма част от жителите не знаят историята на Ботевград, но се надявам в бъдеще това да се промени, за да не сме чужди в нашия роден дом.